Здравейте, аз съм Ясен Гоев. Изкуственият интелект навлиза много бурно с много приложения. И днес ще ви разкажа какво се случва по отношение на програмирането. Първо по отношение на амбициите на големите компании в сектора, а след това ще ви покажа и как аз запитах изкуственият интелект на Мета, на собствениците на Facebook, нещо по отношение именно на използването на изкуствен интелект за програмиране и какъв беше отговор. Но нека първо почнем с големите играчи. Главният изпълнителен директор на Microsoft, Сатя Надела, заяви във вторник тази седмица, че до 30% от кода на компанията вече е написан от изкуствен интелект. Бих казал, че може би 20-30% от кода, който е в нашите бази данни и някои от нашите проекти, вероятно са написани от изкуствен интелект, каза Надела по време на разговор на живо с главния изпълнителен директор на Мета, собственика на Facebook, Марк Цукърбърг. Двамата главни изпълнителни директори говориха на първото събитие за разработчици на изкуствен интелект LlamaCon на компанията Мета в Менло Парк, Калифорния. Надела добави, че количеството код, написан от изкуствен интелект в Microsoft, непрекъснато се увеличава. Той попита Цукърбърг каква част от кода на Мета идва от изкуствен интелект. Цукърбърг каза, че не знае точната цифра на изус, но че Мета изгражда модел на изкуствен интелект, който от своя страна може да изгради и бъдещи версии на семейството модели на изкуствен интелект Llama с името Llama на компанията. Нашият залог е, че през следващата година, вероятно, може би половината от разработката ще бъде извършена от изкуствен интелект, а не от хора, и след това просто ще се увеличи оттам нататък, каза Цукърбърг. Microsoft и Мета заедно наемат десетки хиляди софтуерни разработчици, но те са последните компании, които обсъждат как изкуственият интелект замества част от работата, написана от човешки разработчици на софтуер. Откакто OpenAI стартира ChatGPT в края на 2022 година, хората се обърнаха към изкуствения интелект за редица задачи, включително работа по обслужване на клиенти, генериране на търговски предложения и самото разработване на софтуер. Главният изпълнителен директор на Google, Сундар Пичай, заяви през октомври, че повече от 25% от новия код е написан от изкуствен интелект. По-рано този месец главният изпълнителен директор на Shopify, Тоби Лутке, каза, че на служителите че трябва да докажат, че изкуственият интелект не може да свърши работа преди да поискат повече персонал. По подобен начин главният изпълнителен директор на Duolingo, Луис Фонан, обяви в понеделник, че компанията за обучение на езици постепенно ще се обърне към изкуствен интелект вместо човешки изпълнители. По-рано този месец CNBC и други медии съобщиха, че OpenAI води преговори за придобиването на Windsurf, стартираща компания със софтуер за vibe coding, която генерира цели програми с няколко думи. Мечтата е, че с помощта на машини за написане на код, организациите ще могат да произвеждат повече и по-добър софтуер. А сега моят опит с Meta AI. Много е важно, когато работите с изкуствен интелект, така наречения промпт, което с думи просто означава какъв въпрос задавате. И аз се опитвам, аз съм доста в началото на опита ми с такива приложения, да задавам максимално прости въпроси, и въпросът е: дай ми списък с няколко апликации на изкуствен интелект, които могат да пишат софтуер. И той ми дава такъв списък, където това са някакви неща, които могат да генерират код, като GitHub, Copilot, Kite, Tab9 и Codex, платформи като AppGiver, Bubble, Adalo и също такива за развиване на софтуер. И тук пише, че такива платформи могат да помагат на девелопери да пишат код и да тестват съответните приложения. Така че в края на отговора изкуственият интелект казва, че тези приложения могат да помогнат за развиването на софтуер, да намалят грешките по отношение на писането на код и да увеличат производителността. Въпреки това, изкуственият интелект на Мета ми отговаря, че е необходим човешки надзор и експертиза по отношение на всички такива софтуерни проекти. Примерно това приложение AppGiver,
Това е платформа, която позволява да се изграждат мобилни апликации чрез визуален интерфейс и част от тези приложения всъщност дори не изискват каквито и да е инженерни IT способности, така че да направите сайт или да направите приложение или някакъв специфичен софтуер. Надявам се, че ви е било интересно. Това беше всичко за тази седмица. Ще се видим отново в понеделник.